50 оценката на Фани. А сега може би чувате атмосферата в залата, която се нажежава. Виждаме вече Катрин, Бранимира Маркова, Силвия Стойнева и Иляна Раева. Нека пожелаем успех на Катрин Клента. Да стискаме да изиграе своето съчетание. Наказание за изпускането. За съжаление, и малко след музика завърши. Сега ще видим. Да видим от... Но добре. Ето тук не можа да хване хубаво плата и да я изхвърли. И да изхвърли. Последва следващата неточност. Боец е Катрин. Браво, браво. И вчера просто изкара два уреда без... С много хубаво изигран обреч, с много стабилна топка просто. Преобразена е тук последния месец от държа. Ето Влада е от младото поколение и това, че се връща, е много хубаво. 22 е оценката на Кати. Зелента за Кати, браво Кати. Трето...